ми открадна чистачките от моята скромна кола. Как да я карам нататък в тази къста мъгла? Гледах напред надалече, се бях амбицирал дори да ги настигнем към американците. То майче ще вали. Той няма го даже в Албания, нито в Зимбабве, нито в други страни. Да ти открадват чистачките, пак и там да свали. Дай ми чистачките, дай ми ги чистачките, или ми вари. Чуш ко те казвам, ако обичаш, дай ми ги, ама веднага дай ми ги. Айде, ако обичаш, веднага дай ми ги, защото нямам чистачки, бре.